И здравейте хора, аз съм Валерио и днес ще играме с братовчет ми на Battle Royale. Ето го, виждате го до мене. И да, нека да не се бавиме и да почваме. Здравейте, аз съм на братовчета. И добре хора, сега къде искаш да кацаме, Хари? На мен не се та. На мен не се та. Добре, просто скачаме в Lost Lake или там, каквото си е. Сега. Хора, абонирайте се за канала ми. Братовчет ми май няма скоро да си прави канал. Той не иска, но той каза, че по-натам ще си направи. Като гледате, има много хора. Не знам как ще се справим. Хари. Човек. Идвам. Но ти взимай катаната вече. Ето бе. Убит. Хари, маркирах ти катаната. Да. Катана? Катана меч. О, маска. За какво съм ти ги фърлил? Ето човек. Ще го пуска. Охея! На едно. Човек. Бърз. Може ли маската за мен? Аз ще ти дам това... Ще кажем коледната маска. Какво правиш? Нищо просто. Коледната маска. Аз имаме таки спокойно. На мен ми трябва едно. На ти маска! Ми трябва тази маска. Да. Какво ти трябва такова? Да, става. Не, друго хората. Ние може тук да седим. Хора, абонирайте се за канала ми. Сега. Какво? Брат, забиваш ми. Какво викаш? Хора, се чудите защо не се чуят толкова много. Нещо не забивам. Играта ме забива, както виждате, ми забива... Какво беше? Телефона малко. Че... вече е стара малко. Просто забива. Ара да бегам от писано.
моста тук пусна. Моля се да кара мост. Хари, бусата ти е пуснат. Хари, що не можеш да седиш на едно място? Да нямаш стик дрифт. Да, има. Shit. Аз имам. Не знам как сега ще играем. Топ. Слизай! Няма нищо, ще спомня. Човек! На едно, бързо стреляй! Добре, хайде. Ти хил имаш ли си? Прави се да си качиш на него. Какво си намерил? Не водата. Хора, като гледате за сега върви много добре. Вико, брат, не знам как. Хора, ако се чудите, на едно ли? Бре. Брат, ще ме убие. Меси! Браво! Вик Меси! Брат, трябваше сега ли да умреш? Не може. Та не има тала. Това е Брутал бокскар. Какво викаш? Брутал бокскар. Този
Град. Този град. Брат, какво ми става с това? От кога имам и аз стикове? Отивай си взимай ножите. Видим за оръжие. На, Хари. Колко ми трябва? На, дадох ти. Да. Взимай ги. Ти ли имаш? Да. Брат, трябва да бегаме. Качвай се, ма. Това е въпрос. Мама, виж, има маска. Да, не е хубаво. Чакай да се взема ето оръжие. Ти ние го гледам на едно. На едно. Ето го. Браво. Чакай. Виж. Те са двама. Не, един. И двама са. Хари, аз бегам, брат, няма да мога. Един. Ще се върнем, изчакай. Само един ли? Вече го хилва. Аз са два. О, хел, не, брат. Не. И хора, това беше от нас и чао.